Нова скъпа кафе-машина? Честито! А сега гледай как чешмяната вода я убива. Варовикът. Тихият убиец на твоята кухня. Всеки месец нова кана за вода. Всяка година нова кафе-машина. Знаеш ли защо? Проблемът не е в марките, които купуваш, а в твърдата вода от чешмата. Докато водата се загрява, невидимите минерални иони се отделят и се впиват в метала. Слой след слой. Те образуват задушаваща кора, която унищожава нагревателите отвътре и ги кара да работят двойно по-трудно. И ти плащаш цената. С скъпи ремонти, с подмяна на части и с по-високи сметки за ток. Спри да хвърляш парите си на вятъра. Има по-умен начин. Запознай се с Aquaphor Morion. Това е професионална система за обратна осмоза, която изкоренява проблема още при самия източник. Премахва варовика на 100%. Хлор, нитрати, тежки метали и бактерии изчезват завинаги. А водата се реминерализира с магнезий и калций. За перфектен вкус и отлично здраве. Резултатът? Твоята кана за вода блести. Кафе-машината прави перфектно еспресо. Тенджерите ти нямат бяла коричка по дъното. Спестяваш стотици евро от ремонти. Защитаваш инвестициите си и пиеш кристално чиста вода. Aquaphor Morion и уредите ви ще ви благодарят.